Здравейте! Помните онова кратко видео 6 секунди Eye of Bird? Докато пускам света, видях първия дракон и то е... Стоя. Моля, съм го играл преди. Почваме да обсъждаме. Добре. Целта ми на това видео е да победа всички босове с дракон. Аз съм играл и като знам, че те могат да се ядат още преди да се отворят, ама не може да летят с тях. Не като оригиналния Eye of Bird, където и трябваше да трепат с огнени топки, а с някакви стрели стрелят. Ама какво да правим? Най-доброто, което открих просто. За Bedrock. Пишете в описанията какви други модули да играем. След това видео, ако ви стане интересно да играем модификации. Добре. Почваме да копаем. Всичките босове, които трябва да убия, са само шурозените, следводните босове не могат да ги убият. С дракон по водата как се направя дракон да махне по водата без състави, с това се убия Ордена, Ендър дракон и Уидър. Видим босите по пусне. Никой не си убил Уидъра. Не Уидъра, Ордена. Дракона съм стигал, ама никой не съм стигал. Уидъра ме успявали с моя брат. Толкова брат мисля, че стига. Добре, хора, трябва ми 3 коза, 1 камък, вълна и пайзина за това. А за Гронкъл вълни и 2 коза. Почваме майка Гронкъл, първото ми се бъде което се защото е най-лесното седло, което съм виждал. Тук няма Гронкъл на това остров. Значи мога да се превриждам, взимам най-бързия дракон да се предвиза. Просто да се двиза така леко. Той са няма да лети, ама ще при нас за пътуването, да не се мъчат 2 часа да търсим шума. Чак стигната сега тук, така да скоча да се издигна на дърветата малко. Но рето по начин се отказва. Трябва да намеря тук слушаме коска. Не ми трябва. Трябва ми един бик. Серен голям бик. Той пуска по една бяла вълна. Точно по една. Ще оставя линк за мода в описанието. Ако искате вие да го играете.
Драко, който е мой далеко. И още един. И Драко на едно място на участие и то е на скула. Който е гледал на Драко преди години, епизод, първи Драко. Мисля тук да се скрия, да пренастувам. Някъде тук. Тази болина. Там ще скрия Драко също. Да изкараме лопати и да почнем да копаем. Риба за него, да взимаме риба да го опия. Надявам се, първият ми Драко ще бъде тоя. Мисля, ще бъде някой... Някой летя си, мисля, ще бъде тоя. Пак е хубаво. Само трябва да взема малко червена сянга и да го взимаме меса. Взимаме на друго.
Чакам снимка на координатите за Никола. Убих го. Трябва да взема рибата и да отпилетра. Ето още. Успя да улица. Сега. Сигурно се няма как да ми го открия. Забравил съм си рибата, просто трябва да отиде и да внимава да не ме убие. Не само на този дракон да изисква малко подаване. И ако стане риба, ще отиде това малко. Графиката просто. Също не искам да ми гърми някой на главата. На колко сърца останах? На половин сърце? Оле, ми без късмета да успея и после да излезе с сигурно. Тук трябва да съм много да съм внимателен, защото ако умра, няма да стана в базата ми. Ей, приятел, имам 4 риба да нося. Имаме си един на крайните зори. Остана онзи само да го. На половин сърце пак, ако умра,